24 години от Пловдив. За клиниката разбрах за пръв път преди около 4-5 години, когато имах проблеми с зрението, болки в очите и подобни неща. Родителите ми ме заведоха тук. Тогава всъщност имам история тук като пациент. Нося очилалото около 8 години. Диоптера ми изведнъж се появи, когато бях малък и за първ път ми купиха компютър. Не ми беше удобно с очила и от доста време обмислях да си направя операция. Не бях запознат нито с процедурите, нито с това дали боли, как ще се чувствам след това. Започнах проучване в интернет, прочетох всичко по форумите и се убедих, че двете места, които ми вършат работа в България, се намират едното в Пловдив, другото в София и едното е Луксор. И тъй като съм в Пловдив, разбира се, избрах Луксор. Причината да избера тази болница е, че лазерът, който има тук, МЕЛ 80 на Карл Цайс, е спечелил награда за 2011 година като най-добър лазер в света за подобни операции. Самата операция протече безболезнено и много бързо, не повече от 5-6 секунди на око, тъй като имах сравнително малък диоптер. Веднага след това виждах. Операцията е напълно безболезнена. Разбира се, имах притеснения, но те така изчезнаха доста бързо след помощта, която ми оказаха от екипа на Луксор. Възстановяването трае горе-долу около 2-3 дни, но предполагам, че в зависимост от различния диоптер през различните хора варира. По 2-3 дни имам предвид спиране на болката. След това зрението започва единствено да се подобрява. Общо взето съм много доволен. В момента зрението ми е на 100%, не се нуждае от очила. Препоръчвам всички.